Ботев победи с 6-1 трето дивизионния Мизия Кнежа в контролен матч. Двубоят, който бе в две полувремена по 40 минути, се игра на стадион Христо Ботев във Враца. Матчът започна отлично за домакините, които откриха резултата още във втората минута. Тодор Чаворски се разписа с диагонален удар за 1-0. Три минути по-късно Борислав Борисов удвои преднината на врачани след удар от въздуха, след като преди това вратарят на гостите отрази последователно два изстрела към него. В 46-та минута Илия Кара Петров проби от дясно и подаде към Янаки Смирнов, който от непосредствена близост прати топката в мрежата за 3-0. Минута по-късно, след грешка на вратаря на Мизия, Александър Александров покачи на 4-0. Първото чисто положение пред гостите се откри в 50-та минута, когато техен нападател излезе сам срещу Христо Митов, но стражът на Ботев спаси. 6 минути по-късно Иван Иванов стреля от границата на пеналта, топката се удари последователно в лявата и дясната града, след което вратарят на Мизия Петко Бачийски улови. Почетното попадение за тима на Кнежа реализира 16-годишният Митко Трънски в 57-та минута. Иван Иванов покачи на 5-1 в 66-та минута след удар от около 20 метра. Три минути преди последният съдийски сигнал Емил Стоев изведе Александров сам срещу Бачийски, футболистът на Ботев финтира стража и оформи крайното 6-1. Какъв е коментара ви за матча? Полезна проверка ли беше тя за вашия тим? Да, за нас е полезна, защото имаме постоянно нови момчета, които искаме да ги видим в игрова обстановка срещу един добър отбор, да видим горе-долу на какво ниво са. А какви са амбициите ви в Северо-западната трета лига? Да се спасим от изпадане, защото това са невъзможностите на този етап. Полезна ли беше проверката срещу отбора на Мизия Кнежа? Преслъчваме около 15 дена. Толкова ли са? За да може да се поддържа някакъв игрови ритъм, направихме и с Монтана и след това реших да направя и с Кнежа. Защото пък времето до матча с Литекс е доста време. Полезно е като начина за това, че може да държим топката. Но колко ще е с по-сериозните отбори, ще видим. Двубоят от първенството във втора професионална футболна лига между съставите на Ботев Враца и Литекс Ловеч ще се играе в понеделник 11 септември от 17 часа на стадион Христо Ботев във Враца. Срещата ще бъде предавана по телевизията, която държи правата за футболните матчове от първа и втора професионални лиги.